и основните приоритети, по които ще работим. Защото пожеланията за успех са хубави, хъса е нещо много хубаво, но хората в града очакват от нас решения. Защото на изборите на 27-ми Черпан ще трябва да вземе решение. Черпанлии, жителите на селата в Черпан, дали ще вървим напред, догонвайки останалите общини, тръгвайки по европейския път на развитие на Черпан, който заслужава със своята изключителна културно-историческа история, или пак ще вървим назад, ще цъкаме с език и ще викаме жалко, града си отива. Аз идвам тук, заедно с тези хора, заедно с подкрепата на областно ръководство. Тук е господин Христов на парламента, господин Танев, на централната власт, за да ви кажем, че ние имаме визията, имаме амбицията и подкрепата да осъществим тази наша програма, която аз ще маркирам в 8 пункта. А при всяка една среща с вас, защото моята кампания, кампанията на нашата листа, на нашата коалиция, ще бъде кампания с и за хората. Аз ще се постарая да се видя с всеки, който пожелае, във всеки един сегмент, дали ще е с пенсионерите, дали ще е с образование, дали ще е с здравеопазване, дали ще е с хората от спорта, от културата, от читалищната дейност. Аз ще намеря време, заедно с моите колеги, да се срещнем с всеки, да чуем неговата визия за Черпан. Защото ние сега ще маркираме само 8-9 пункта, които ще са макрорамката. С вас заедно, аз очаквам в тази кампания да изпълним с абсолютно съдържание тази програма.